И хора в този момент виждат таблички. Днес виждаме как учите. Сладко се играе с една играчка Пикачу. Ой, заспа. Съдър. Ой, гъби зладичек. Ще му само сладкото. От слънче. Бебенце. Завел си майка си. Не ме снимай мен. Няма. Ще го направим заедно. Най-важни са кашата и задникът. 1, 2, 3. 1, 2, 3. И чао хора. Бум! Не забравяйте да лайкнете този клип и да снимате това сладко кученце. Но предвид да го лайкнете само заради това сладко малко кокерче. Да, я да снимам. И благодаря ви, че гледахте това видео. Абонирайте се и чао хора. Лайкнете този клип също. Чао хора.